България. България ли? Какво правим ние тук, горките? Ние не сме горките. Какво се случва с нас? Какво ще се случи? ние сме най-добре. Значи, каквото и да стане, значи, каквото и да стане, аз гарантирам, в един момент, като луди ще тръгна да се връщат. Това съм го чувал вече от няколко хора, с които съм говорил. Аз съм им обяснил. Добре, че има, добре, казвам, че има тунел между Франция и това защото като замръзни през нощта в Англия морето и пеша през тунела ще се връщате до Европа, защото по Европа па може и с това. В тази връзка с климатичните промени. Обаче, тези катаклизми, които се случват сега, те не са за първ път на Земята. Ние сме свидетели на многократно такива тежки и внезапни катаклизми. Как е започнал последния ледников период? Последния ледников период е започнал в рамките на 72 часа. Е бил целият период. Така, всичките мамутчета, които са намерени, са с пресна, шелюкорисна храна в да, домахчетата. Да, това. Ама не, как то не мога да е пасло върбата до вчера и да падне снега и той да замръзне там. И Всичко е станало за няколко заброени дни. Точно за 48 до 72 часа е замръзнала тая цялата полоса там на север. Същото стане и сега. Какво си мислят хората, че ако някоя една или друга причина Помпата, която, значи, представете си всичките подводни течения, които са запознати с акваторията на, на, на океаните, подводните течения, които като Голштром и така нататък, и като оная помпа в Марианската падина, спрат в един момент. Спрат за няколко часа, Мичангли ще замръзне на другия ден. Чакай, чакай, каква помпа в Марианската падина? Ами, това е. Значи, който се интересува от тази тема, значи под водата, под водата има огромни движения на океанска вода. Стодена Студена топло, да. се върти, от как съществува планетата, тя се е с определена цел и влияе пряко на климата, на континентите, островите и държавите. Едно от тази естествено, какво термопомпа, не знаете ли, също? Марианската е на термопомпа. Студено топло. Върти, движи. Вечен двигател. Това е на различни ами, дълбочини, да. се случва едно и също. Не, на е. различни дълбочини, дълбочи, да че долу е много студена. Да. Обаче, не, не като... просто има въртени. Да, има въртени, има циркулацията. Циркулацията на, на, на океанските течения не е случайна. Те от своя страна водят до промяната на движението на въздушните маси. И всичко това е свързано. И ако настъпи някакъв катаклизъм, който спре, да речем за нас на Европа не интересува Гълстрима, Гълштрома, да. така, то Англия ще замръзне за два дена. Цялата ще замръзне. И тази в Америка, в Канада, тази година имаше а, такива с, за, от, от един, не, за другия 80-90-100 см сняг всичко затрупано за едно делонощ е край. И това представете снига повече не се дига. Какво правим? Издържате консервите в мазето, ами после Боже, спивате ракията, ако имате това мере и, и се вече в кученен там да това. Значи, Искам да обясня на широката публика, че ако настъпи някакъв такъв катаклизъм, то това няма да е постепенно и да даде възможност на хората да се местят и да се приселват и да се запасяват то стане много бързо и много изведнъж. И внезапно. Така, и в това отношение, ние тук българите сме най-облагодетелствани, защото цялата информация, която имаме от от това, от ясно е, че каквото и да се случи, ние сме тук, при нашия е най-лесно. И затова апетитите към нашата територия са големи. Въобще. защото ако погледнем в исторически план от тук е започнала световната цивилизация от Балканите да. така, и тук е едно много особено енергийно место относно пак климата климатичните промени. Не знам дали сте виждали кадри, но имаше пак пример за трансмутацията. Ляпно време, месец май, там в Америка, някакво езеро, изведнъж от езерото, от сухото на брега тръгват снежни, такова ледени късови да се образуват и това пълзи тая лавина, помита къщите, бавно пука, пръщи. Гледал съм го това. Еми, тъй, тъй, тъй е трансмутацията. Грешка, грешка в матрицата. Грешка в матрицата и тая вода от езерото се превръща в лед и тръгва към е. И тръгва да върви, да, и бота. Цялата работа е, че тази материална действителност, с която ние живеем, е една холограма, една матрица. И като настъпи някъде, как се казва, такава бък. грешка, системна грешка, бък. бък, и става много зле. Така. А сега обаче това е и положителната част от човешката история. Че а, ние, човек е в състояние, ние, човеците, сме в състояние да променим хода на човешката история на земята на планетата. Веднага ще кажете как. Ами тази зима, декември месец, направих един елементарен експеримент. Опитах се да организирам групата за помощ на земята, която всеки ден имаме по две процедури за лечение на земята. По същия начин, както се ликува от разстояние хора, тази група от няколко стотин човека два пъти дневно ликува планетата Земя. Така един е индиректно, селят, път индиректно, чрез Селената, втория е път директно. И точно тогава изгледна съобщение, че земното магнитно поле отслабва. А като ослабне земното магнитно поле, се увеличава слънчевата радиация. А като се увеличи слънчевата радиация, като отворите и напишете UV-фактор пловди в държа днеска, и там излезе едно или жълто, или червено, или оранжево, или дай си Боже червено, или виолетово, което е много лошо. И направихме да го експеримент за голямо съжаление не се събраха много хора, само около 300 човека, не знам защо. Но от този ден нататък, за да следа, следващи 3 месеца, може да направите справка. ув фактора беше 0 единица само на обяд двойка в зеления сектор. И зависимо, че земното магнитно поле е отслабено, няма слънчева радиация. Никой не може да го обясни. Сега ще ги организирам това път по-добре. Пак ще направим един ремонт. Тоест, ние с хората сме в състояние да влияем върху климата на планетата. И върху това, което се случва. Защо? Ами защото. Знаете, че освен в тази реалност, която ние съществуваме, всеки един от нас съществува в няколко други различни паралелни реалности. И там правим експерименти за лечение, чрез прехвърляне в паралелна реалност. Земята също съществува в N паралелни реалности. И с силата на човешкия ментиум, ние сме в състояние да преместим да, отгърнем друга станица на човешката на земната история и да преместим планетата в тая паралелна реалност, където няма катаклизми, няма... Това е, това е, в състояние. Само че иска определено количество хора, енергия, за да може да стане това прехвърляне на цялата планета. Иначе това го извършва космическия разум. Но за сега той наблюдава и гледа ни сира и се чуди какво правим. Все още какво правим тук на тая планета, защото сме тук. Така че катаклизмите ще продължават от тази година, от ранната есен, ще сме свидетели на много интересни неща, ще се задълбочават и до година, не дай си Боже, вече ще е апогея някъде лятото и ще видим какво ще става. Вариантите са много, но, както пак ви казвам, има и голяма вероятност Те да се промени, да се бере по-голяма група от хора, които в няколко сеанса да преместим така, да избутаме уста малко по-настрани да минем покрай това нещо, което се случва. И това е възможно тъй като ние сме преко свързани с земята и сме отговорни за това, което се случва. А освен това, ние сме, както съм споменавал винаги, съдружници в Бог и Синове с си една акция, право на глас. Ние сме сътворци на материалната вселена. Е, е, е. Ами така е, да. Okay, точно е така добре. е. И като събират 5-600, примерно, акции с право на глас, може да промените човешката история, може да спрете войната, може да спрете и това, може да се спрете циклона, всичко може. Всичко може и във всякакъв мащаб. Въпросът е, да се образува и Грегор, т.е. огромна група хора, които да мислят по един и същи начин и да искат едно и също нещо. И смисълта си, тъй като времето знаете, че не ни съществува, ние прихвърляме нашата планета, нашето трето измерение, прихвърляме в паралелна реалност, където всичко е по-добре, където няма такива изригвания, където няма войни. И това е възможно. И това е пътя всъщност на оцеляването на човечеството. О, за това са необходимо да се покачи общото съзнание на хората на планетата, а то става много бавничко. И помощта, която ни пращат под формата на малки деца, бебите, които сега се раждат, най-различни модели идват, вече са 5, 6, 7 различни модели души идват. Не знам дали ще достигне, за да може да стане това нещо, да се случи, да оцелее земята. Тъй като все пак, знаете, че земята е ценно нещо, фърлено е много енергия да бъде създадена, после са опитали да унищожат, изгребвайки природните изкопаеми. Така, всъщност, релефа, голяма част от релефа на планетата и климата се дължи, че някои от цивилизациите е използвала като открит родник земята в продължение на много години. И всички като Каспийско море, Чер... Черно море, <съща> сега почнаха да тръбат силиконски тръби, голямо изненада, откритие, е почти ще настръхнат косите и те не го знаят по Черно море, цялото е шкарпирано Аралско също, Каспийско също, големия каньон, била реката пробила ми къде е, те са и милиарди километри пяса, кубици къде са. И няма ги, няма ги, защото са ги изгребали <съкък> под формата на руда. Да, точно така. И даже част от хвоста, което е останала някъде в Индонезия, има там и огромни камари, хълмови такива остри, от хвост, огромни, като планини, е останал, всички е останала хвост, към една, където е отработената руда, е обвита луната с него. Защо ни казаха за камен, това, което донесха камъните? Защо толкова много им трябват камъни от Луната? Да видели как е произлезла. Ти си имат методи да разберат как Ми, защото земята е. Защото Луната е покрита като защитен слой с цялото това нещо, което е изкопано от планетата Земя. И по-късно вече е дошло другото решение за рекултивация на този огромен рудник и сега е започнал да се действа и така е било създаването на биологичната форма на на човек и така. Интересна е земната история, да се надяваме, че човечето ще успее да се справи с тези проблеми, но за голямо съжаление, така като върва по улицата и всеки змия ден надеждата ми намалява. Българите сме много особен народ. Ние сме носители на древното знание. Това не е някакво фалипръцковщина или пък такъв нихилизъм и национализъм. Ние действително сме носители на, на най-древната човешка култура. И когато преди години попитах един много мъдър, виждаш човек, добре нека сме така, защо се губи, защо е изчезва България като държава? Чакай за те, България изчезва, но българите ни изчезват. Това е едно, че да попиташ къде е закваската на киселото мляко, където вчера <laughs> трябваше да подквасиш млякото. Да ми подквасва съм мляко. Та, да казва ми той. Така, да. Ние носим генетичната, тая космическа генетична информация и трябва да я пръснем по целия свят официално се знае, че в една от най-старите преписи на Евангелието, на кой беше, пише, че от най-малкия син на Зиези, на Ной Зиези, произличат, произличат българите. Това го има черно на бяло. Къде има хвана тук? Ами е хваната. Да. е Да. 320 коя година, латински, анонимния латински хронограф. Е? Какво, да. За какво говорим? И за това, значи в България, обаче като м всички такива държави, където има високо, има голяма полярност. Нека голям, как го наречем. Има голяма полярност в обществото. Има изключително много супер интелигентни, надарени, добри хора и изключително много чалга население, което е живее в някакъв друг свят, не, не знам на какво. Абсолютно. А, двете крайности. Двете Абсолютно, крайности. Ама да. то не може да сме, като някоя нация, да сме уеднаквени. И затова колкото повече интелигентни, толкова по-прости и елементарни хора ще има. Проблема е друг че определени сили вече 30 колко години налагат тази култура на младото население. Да, и, налагат. то, и брутално. И то брутално налага. Но пък от друга гледна точка, нормалните младежи весело се смеят и дори някой от тях в другата крана стана въпрос, ли ще си пусна на народна музика и един от моите там младежи казва, какво си пуснеш чалга? Викам, ела ни грамотно дете да ти обясня, не чалга, ще си пусна българска инструментална народна музика. Нашата музика е уникална, въобще нашите жанрове в нашата... Абсолютно. Няма друга държава, която да има толкова, толкова, толкова богат фолклор. Да не да. Да говорим пък за носиите, да не говорим пък за огромно разнообразие. <къх> Това не е случайно. А тази култура е трупа на звикове, включвайки към български народ и други такива етнически групи и така нататък. Даже аз съм го казвал пак, ми беше много интересно, защо шопите се отличават като, като носи, коренно различни. Като, като, певческо творчество, като бит. Всичко им е различно. Коренно различно. Един ден, ден опитах моя големия син. викам добре, бе, откъде тази разлика? Той е, откъде ти не знаеш, Ще викам че да знам. И те са вика печенеги. как така печенеги? Ми да, ето тук е написано император Василий Ерикой като, раз, като, разби печенегите в си година, такова и ги обезоръжи и ги насели пустието на река, да са му под наблюдение и пустието на река, да им даде земя да живеят там. То нека е написано. Те са си печенеги, те за са с такава култура и с такъв менталитет. Така. Века. аз поне знаех, като знаеш, нека хубаво е да знаеш. И също има една много поучителна история. Тя няма връзка с климата, ама има исторически документи, трябва да искам да ми го даде. Когато Киевския княз е решава да въведе официална религия, не знам дали знаете, но нашите българи са изповядвали юдаизма, по-голямата част са изповядвали исляма. Казанска България, Велика България, изповядвала ислям. Една част тук в Крим се изповядвали юдаизма и исляма, а пък нашите тук се изповядвали източно православни, И когато ги събира Киевския княз или кой си да а, неговите бъртовчени да му дадат такъв. каква религия, защото не може би официална религия, не? народа трябва да се държи. И идва пръв този, който е на, на Казанс, от град Казан, от който е тяхния, и казва, братовчени, Господаро велики, слушай да ти кажа сега. Какво не разрешава нашата религия? Така, нашата религия не разрешава да имаме по пет жени, примерно. Да имаме това, да можем онова, да имаме такова богатство, да обиш врага, ако ти прече. Да, така, да. това, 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 това. И той казва, добре, чакай, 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 чак, не ми говори, ти ми кажи с пиенето, как стои въпрос, така, не може. Като отидеш в рая, като отидеш в рай, там ти като тени чуди, -чу, масло, мед, ръки, каквото искаш. Обаче тук преживи, казва алкохола, не. И той казва, не става, е, той идят се да, сповяда, да. юдаизма, решава да стане, обаче он я скача, ето тук казва, тази везда, нашата църква казва, стоп, ето, нашата религия, всички ритуали се сповядат с кръвта Христова, с виното, той е задължителен атрибут алкохола в нашите религиозни обреди. той е питолония от казан. А добре де, а чем те лютта веселите будят, като няма? Чем же че люди веселят се будят, когато да няма, като да няма въйпевка? казали, че някои всички ритуали са свързани с виното и спинято, с и така и. да това ще е, това е, край. И на, на този юдаиста ни му дали думата. Те, това са интересни исторически факти, което говори, че ние сме на една много широка там ека заемали много, много дълги години. Сме живели чак до Сибир. Има и ни староверци в Сибир, не знам дали ста съм да. срещал такива, да които са домазинът, да но като генотип нямат нищо общо с. Те даже ги наричат ангелизи. Да, да. И познавам. Имам една позната, която живее в Плорив, тя е от там, от, Сибир, от тези. И доста интересни работи ми е разказвала. Много интересни неща за тях. Много особен народ, само с живеят. Корените сибиряци, които си оттам. там. Нищо общо нямат с... нито с Русия, нито с Украина. Явно, че това са някакви остатъци, които са останали от тогава затворени там в това, но да се върнем това към климата. Да. Ози ден, когато валя Сахарския дъжд, да. помни ли, да. и под това жълтото, някой жълто. си беше направил труда да направи лаборатория на анализ, какво съдържа този прах? И какво излезе? О, какво излезе? Никъл 700 пъти над допустимото. Еди какво си къв химически елемент. Радиоактивни изотопи, еди какво си на десетки пъти над допустим. Да. Няма стига. Те го качиха, <същи> И От с... някаква лаборатория си направили труда хората. Не са всички заспали. И всички веднага викат, почнаха да реват. Това е теорията на, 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 на какво беше конспирацията. Викам, не, не. Това не е направено нарочно. Този прах да го заразят. Това показва, че този годишно идваш сахарски дъжд всяка година с пепелата, така, така който се вдига, сега защо се вдига, вече е отделен въпрос, увлича във въздуха тези, е, тези елементи, които са толкова се замърсе на нашата атмосфера от това пръскане, което ежедневно се извършва и сега в момента, че този прах го увлича и го сваля това нещо на Земята. И радиогността и тежките метали и така нататък. А относно климата, най-важното нещо е да се събуди българина, да не спи като овца надолу за бол глава в тревата. И да разбере, че химическите следи, това не е теория на конспирацията. Това е само в България, в техните празни глави. Така, химическите следи е официална програма на НАСА по геоинженерство, задвижена през 1968 година. Има такива три държавни и две частни, това за което знам, две частни операции, които се провеждат по промяна на климата. Основната, основното оправдание е, че по този начин те се борят с глобалното затопляне на планета. Така, Това е основното. При което наса, която аз не знам каква връзка имаме ние с наса, или дори един Китай, или дори Русия, където също пръскат. И в Русия пръскат. Руските военни пръскат. Пръскат Насякъде пръскат. Това означава, че он е с окото големия брат, гледа дали се пръска насякъде. Така, така. Това означава, че една голяма част от <към> тези климатични промени. Негативна, бих казал, дължи именно на тези програми за промяна на климата. Пръскат официално, те си го казват, официално пръскат с наноалумини, пръскат с графен, пръскат с тежки изотопи, като щит за това, химически елементи, бари и литии. Едно от най-опасните неща, с които наръсвате, което е причина за огромната заболеваемост, на заболяване на горните дихателни пътчета и загубата на Обонение, това е бариевия цените. То е средно отровно вещество, може да го натвариш на всяко летище. Не си иска специално разрешение. Попадайки в водата, пръскат на стара планина. Аз много се чуя: защо пръскат на стара планина? Ами от тук, от тук, по реките отива надолу. Пръскат над билото на стара планина, не отиват настрани. И, над, и на трудопите реките спущат това нещо надолу, попадайки в човешкия организъм чрез храната. Това образува социално водородна киселина, която блокира възможността за изработване на един ензим, чрез който хим, а, химоглобина прина, кис, кри, принася кислорода до кръвта. Това да ви напомня за ковида. И те пръскат с този барев ценят, пръскат като луди, пръскат, пръскат, пръскат и после падна пръха и той като стоеш или той, той е боряча за радиоактивност, той е пищите с къса. Е, да, е те стига, кой го интересува. Напротив, има който го интересува. И това е усилена атака, усилена това е в войната срещу човечеството, ето защото той е срещу природата, всъщност. Започна, когато зревиха монумента в а, там, а, в, в, не, в Вирджиния ми, къде беше в а, този щат, дето е в, в, не в Вирджиния ми, напоследък съм започнал да забравя много. Така, когато взривиха онзи монумент, на, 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 написан на седем езика, че трябва да останем един милион само на планетата, на седем езика беше сделано, До там някой го взриви. От тогава почна вече яростна атака. И не знам докъде ще завършите, като продължават да растат и да пръскат и да унищожават природата. Айде, както да другите нещаваме. тези радиоактивни изотопите имат голям период на полуразпад. Това се заразява Земята. Въпреки, че от друга гледна точка, ако си помислим пък, Хирошима и Газаки, които бяха градовете там директно изпепилени. Сега там се живеят хората. И значи и там има някаква дезинформация за количеството радиация, което в малки колиства радиацията, да, води до, а, до промяна, води до развитие на материята. Нашия град, например, е един от най-радиоактивните в света. Не знам дали знаете. Сериозно? Еми да. Не, да ни кажа, е най-радиоактивният. Защо? Еми, много просто. Така, значи това, което виждате като 7 хълма, е върха на айсберга. Отдолу на 350-400 метра продължава това нещо под формата на, на пирамида. Такова. Това е един огромен скален масив, който е изреден от гранит и сиенит с много радиоактивни. Вземете едно паве, доближете бурячен и ще видите, че почва да пръщи. Е, стига, аз ще взема такъв бурячен Ще взема, Значи говорим за Пловдив. Да, пловде. за плоди. понеже целият град е павиран. И о, още от древно римско време. И всички ти павета и такова, и бордюри са това. Да. той отдолу се излъчва. Но той е в такава степен, че явно е добър и е довел до това, че тук цивилизацията се е развила и са се охресвали се града. Явно, че радиацията в леки дози е полезна. Води до прогрес. Води до такива полезни промени. Радиоактивен е. Колко имана е излъчва. Той е мерено. По-радиоактивна е само хисарската вода. само 47 мимана излъчва и затова едно време ни даваха повече във връзка с водата и с природата. Ни даваха да се повече от 12 дена да стоиш на хисаре да пиеш вода, защото знаеха, че е вече зле. 12 дена. А пък другата глупа се приема да пиете минерална вода, хисарска. Тя не е за всеки ден. Тя е в малки дози лечебна за определено време. Между другото, Тюлен е много работил над водите и е казал, че всъщност минералните води могат да се употребяват безопасно само ако те са седем вида. Съответстват седам, има седем типа вода на планетата. Не знам дали знаеш. Седем вида? Седем седам вида вода, да. Освен H2O, има и H2O2, H4O2, H6 диотерии, така, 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 така. Има и най-интересно от всички е зелената вода. Тя е в а, зелената вода, той не описва точно каква е нейната формула, но казва, че има в листата на всички голисни дървета, затова те ни замръзват. И даже там казва, че ако това се вкара, ако човек употребява такава зелена вода, той не може да измръзне като издеше на природа. И онзи билгиеца, той по друг начин го прави да ходи гол. Да, Хоф, да, Ян Хоф, да. стои в Лида, той по някакъв начин, той пък обяснява там с кафявата подкожна мазнина, Абе, свързани са нещата, така че тази зелена вода, тя е наречена, може да се направи така, че ако поливаш растенията си в двора, да издържат дълго време на студ, да ни замръзват през зимата, ранните култури. И има много интересни... А как нещата, се допива тази зелена вода? Ами, не е описал Турен, той много работи не е искал да ги даде, да ги каже. Така, никой не знае как. Аз мислих да направя един експеримент, Ами как? Ето, например, предположение. Зима ти е свидетелства материални, листна маса от различните иголистни растения. Вие знаете, ето, розмарина, има лигуструма, като е широколистна. Що, що ни замръзва през зимата? Има зелен, цял зима, лигуструм. Плета, то е живия плет. Единият вид замръзва птича, окапва, другия си остава зелен. От, тези розмарина, що ни замръзва? Всички ти борови, така, що ни замръзват? Какво друго да се от тях? Може да се вземе, примерно, мостра от листата на тези дървета, и да се компилира и да се изкара една формула, с която да се обработи и да стане зелена вода. И да човек да пробва да види дали растението му саксията с мъжката ще издържи през зимата на студа. Ето, тема за размисъл. Практическо. Да, и да. пък как влияе на здравето. Така. Наскоро гледах един материал, някой беше качил Ернст Молдашев на моята страница, където Ернст Молдашев разказва при една от последните си експедиции в Тибет, как са го допуснали там. Горе. До, до йогите, където следят. приводачката се сгонили, изгонили, защото имала а, виолетова аура, която е след бялата най-висока, недостойна за разговор с тях, а на Молдашев му казал, твоята е златна, така, и може. А златната аура, тя се появява, значи, както е виолетовата аура, на аурокамерата е много и трябва да дойдеш и да, Ще да, смеаме, да на място. Така, работи така, значи. Колкото по-висока е вибрацията на човека, независимо от какво си мисли той, аурата има един показален стан, се движи нагоре. След тъмно-виолетовата, която е индиговата, много висока, следва кристалната бяла аура. Свети. И над нея е златната аура. Това всъщност са това, което са виждали виждащи лимбовите на свиците, около главите им, излъчването на това е менталното тяло излъчва златна светлина. Затова ги рисуват с тези лимбови. Ето още една загадка. Разгър... А, ти... Така, така Всичко се знае. А, и зато и него са го пуснали и той се срещнал с тибетски лекари, които са завършили официална медицина в Англия и в Русия и ги попитал как е тук, те руските възпитаници, те казали, о, много е добре. Ами като тук няма сега аптеки, как ликува той? Ма, какви аптеки? Ни ликува ми както са научили тук нашите деди. И той ги ами как? Ами с вода. Е, каква вода? Ами с жива вода и ами, мъртва вода. И така, каква жива вода? Един от там, старите Йоги, му каза. Да, ма е, там, се качите на онва езеро, което е на 5 км от тук и се напълнат. Там е живата вода. А пък другото езеро, дет на Лимиона река, там е мъртвата вода. И те напълват две шишета и почват да правят експерименти, пият, пличкат се, мият очи и връщат те две шишета по 2 литра, защото все пак от планината са от 5000 метра. Е трудно с много багаж. Да? И той е показал от едното за експерименти, от другото до половина ги бяха е, освоили. Другото стои и не е мърдно, на сега са го наляли от езерото. Направих един експеримент, свалих информация за живота, много интересно работи. И не знам на какво се дължи. Аз предполагам на какво се дължи, защото и в България, м едни мои познати ми донесаха вода от едно изворче някъде над Трилския манастир. Казаха, че искат да му завидат. Аз като я примерих и направо загубих ума и дума. Така. Тази вода имаше абсолютно животворно въздействие върху всичко в нашия организъм. Уникална вода. И като почна да търса по Менделеевата таблица, се оказа, че тя съдържа много интересни. Те, то там вече е информация, т.е. тя не съдържа примиси, но носи информацията от някои а, тежки метали от Менделеевата таблица. Това предимно от тежките метали. Много интересно. И водата бяха държали колко дена в едно шенци. Уникална. Просто, вика, таята заведена, но после тя почина една жена. Някъде казах, че е там близо до Рилския манастир, но се ходило трудно да с джип, после пиша. Та, по моето мнение, именно тази жива и мъртва вода, която показва Ерс Молдашев, е точно такава. Тя е свързана с това, че има по някои геоложки структури, които съдържат такива сборни коктейли от тежки метали, различни. А може би и такива, които ги няма в Менделеевата таблица, защо не? И той каза, само с това ликуваме. Ми. Менкаме ми. жива вода, мъртва вода. При убиване на бактерии, вируси, патологии, тумори, мъртвата вода вода. След два часа, а пи една чаша жива вода. Мъртва вода, жива вода. Сега в момента го експериментирам, много е интересно. И работи. Ето, ето. природа. Не искаме да унищожим. Значи, а, климатичните промени за голямо съжаление ще продължат. И ни трябва да се подготвим за това. Това не означава, че трябва да се натъпчим мазето с храна и такова за оцеляване като приятели на война. Но това означава, че може би ще се наложи в най-скоро време до година-две Българина да си припомни как преди 30-40 години си имаше едно стопанство от 5-600 квадрата или 1 декар, където хората на село си самозадоволяваха и си отглеждаха и картофите, и царвиците, и лука, и малко зелен фасол, и доматито, и за консерви, и това и си, реално си на магазина ходиха да си купат захар и олио. Да, да. да. И ракия. Не, и ракия не, защото си варяха и ракия. И вина. Еби да, аз да, да. е, да, аз говоря за много по-късно, когато втори път там на село не се да контактувам с българското село, но те реално почти всички, всичко си отглеждаха самички. Настрият царвишината нива, по сирата бустана да ни го лоши погледи абсолютно всичко, което е необходимо да оцелеят през зимата. Бурканите в мъста, прасето, така и... и дори да стане нещо, ти цяла зима имаш какво да едеш. Защото в момента, ако природно настъпи някакъв, не дай си Боже, по-сериозен природен катаклизъм, в една Америка ще избухне ви гражданска война. Те ще разбият магазини, за секунди всичко ще се разграби и ще стане пълен хаос, гвардия, мардия. Следвица, какво ще правят? Две седмици, три седмици. Еми ще има малко пристрелка. Там всеки втори има оръжие в Америка. Те са въоръжени до зъби. Те имат колко милиона ствола там. И всеки ще почне, ще почне страшно това, което е описано. Какво ще се случи? Той е казано, какво ще се случи. Добре, че е далече от нас. Той не, че в Европа ще се случи нещо друго. Еми, ако такъв катаклизъм природен настъп в Европа, аз представете тези огромни маси от бежанци, които са тук. Какво правят? Какво правят? Какво ще правят? Ще отидат да работят на някоя да търсят, да купаят да търсят картофели. Така. Ние реално ние реално нямаме... най-малкият е катаклизъм, значи, ние нямаме и организация. Нашето общество, за да не България да не говоря, нашето общество, нямаме... Е, е толкова с са... възможност да реагираме правилно и да, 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 да действаме и да се защитим. Свечество с тази тези мизерни наводения, които странаха сега тук на морето. Онзи ден се прибирам от Карлово. И на долна махала не мога да премина кръстовище с Дували, защото има опашка. От там до Пловдив. Обръщам се, тя продължава вече на следващата. Карато Така. За какво? Така. За какво? Обяснявам. Едното место, след като минахме след 3 часа палзение, едно една кола лекичко беше бутнал едно мотор, че живи здрави всички и това мотора е паднал на пътя, моториста му няма нищо, колата стои, карта джинската кола стои и весело си говорят с шофьорката и чакат. Кво чакат? И заразва другото, три коли са блъснали тук на Боливар, на Васил Лески са се сблъскали три коли, една в друга, без жертви, само с леки, направили се сандвичет, така на Верев и край, движението се спира. Някаква си мизерна катастрофа. Не може да дойде някой да даде заповеди, тъй като няма, има само щити да се направи протокол, да ги дръпнат в дясна лента и да продължат. Блокира се движението за часове наред. А не дай си, може да стане някакъв по-голям катаклизъм, пожар или наводнение или така. Край. Не, Умираме. Да. Да. Каква гражданска защита? Пет лева. Това няма и вече гражданска защита. То е обаче? И ми дама. Е, а ни как? Как ще реагираме на природата, когато тя реши да ни покаже, че. Ами ако спре тока, какво правим? Вълко една книга подготвим за издаване за земетресението в 20 и коя година. Страшно. 28. Да, страшно да, е било. Едно такова земетресение сега в момента, ако надунени, дай си Боже, няма ток, няма интернет, водата ще е, защото те тръбите Какво се случва? Така, обяснявам. С мен и нищо няма да се случи. Онзи ден, като подскочи Крумово за пореден път, там си имаме една дупка, всяка през 2-3 години имаме земетресение вертикално, от 4-5 по рихтер. Но понеже плитко е до нас на 3 км, всички подскачат, всички къщи подскачат нагоре. Нито една пукнатина няма, всичко абсолютно все едно, че не е му. Но в Флорив идва вече като вълна. Флорив да. идва така страна. Ние спи там на 3 км. Подскачаме. Прето, всичко подскача, цяло подскачаш така. А, проблема е, че това, което се опитваме да правим чрез лечение на земята, така, е, в, имаме доста съществен дял в това, което се случва, е да се избегне на голям, това голямо изригване на големите кландери, големите вулканични корита и разломи и да се има множество по-малки земетресения. Сега на последно време, ако пак са вънеш назад няколко ще видиш, че от няколко месеца, ще виж, че от няколко месеца насам, всеки ден има по 2-3 земетресения, 4. Като едно за нас тук най-важното е това, което е на Истанбулския разлом. Да. Така. И а, го от тогава, има над 40 земетресения, има само тук наблизо в, в Тракийско море и в... посредством множество по-малки земетресения, да са, това напрежение, това приплъзване на кората, да се отнеме оне рязко прескачане едната да. кора на другите, за да се избегне едно от 8-9 степен, което ако се случи в Истанбулския разлом 8-9 степен, ние там в Юг-Силата нямате там са там няма вече хора. И там няма население. Няма какво да се лъжим. Така. И някои тия завършват на град, начил град и Балов град, там също се бурят на пръсти с по-малки от нашите села. Така. А, проблема е, че м -м -м, жертвите, които се дадат в този мегаполис от 16 милиона човека, какъвто е Исамбул, жертвите са, може би, повече от 60-70%. А ако се, се... дигне и вълна, да не говорим за так, токи последици. Каква помощ, какви кучета, какви спасители, нищо. Това ще се едно, че една война атомна се води. Така. А, зато и е по-добре да има множество малки земетресения, да изригват вулкани непрекъснато, по този начин са особено. Вулканите са клапаните на нашата планета. Нашето ядро, течното ядро на планетата Земя, е направено, има точно същия химически състав, както има Слънцето. И работи на абсолютно същия принцип. Между Слънцето и нашето ядро има непрекъсната връзка. Това е един фотонен поток. Фотонен, малко по-особен от този, който идва, разпръсква слънцето на страни. Точно между ядрото. фотонен поток, който излъчва толкова с енергия, че която то не, че няма, не се знае как може. Тази енергия може да реши проблемите на Земята за от една деца вика, една електростанция. И дигната в космоса. Но това е между ядрото и Слънцето. Така, и зато е полезно на Земята да има да изригват вулкани от време на време, не такива като краката, о по-манички и да има повече малки земетресения. Да може това напрежение на геоложките слоеви да са постепенно да се обира по по-малко, по-малко, не да изведнъж. Иначе е страшно. Какво ще стане като претока ли? Еми, много лошо ще стане. То за нас тука не. Ние ще оцелем. Тези чукчети в Русия, те няма и да разбират. Ще разберат, че няма дори камиона зводка след 3 месеца. А, но... Какво ще стане? Това означава срив на всички обществени, на цялата обществена стройката. Да, да. Базата ще се блокира и на стройката ще се блокира. Всички служби, обществени, всичко. Банки, манки, съобщения, всички GSM и телефони, всичко ще изчезне. Психологически как ще въздейства това на... Населението ли? Ами да. ще въздейства зле. Сега за такива случаи обаче, за такива случаи, има нещо, което се нарича, не знам, хората не знаят, държавна свързочна система. Нормалните държави, Умните. Ние също имаме такава свържеща система. Това е една кабилизация кабелизация подземна на основни излъчвателни пунктови и е, поредица от радиорелени станции с агрегати са захранвани, които реално могат да установят веднага да има, да, да има връзка. Между Плоди е в София. Това също. моля в момента? моля, има а, го, да. Има в го. момента? Го. Да, има го, да. И държавата се грижи за това нещо. Ами, то е, е, запечатано. Да речем сега, примерно, в почтата, ако отидете, примерно, в почтата а, на, на, Калофер, долу има една, една, стая запечатана, затворена, която е пряко свързана с кабел, да речем, с Ботев. С кабел, горе. Е така, комунисти са го правили. А, е, това е правилно в държавата още много отдавна. По линия на държавата. Да, а, да, да. Не, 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 това по линия на система и на всеки върх има там определени върхове, където има, има радиорелени станции, които си имат автономно захранване. И това нещо може да работи, да се възстанови, да има връзка, поне за тези за, за една част от тези, ще ръководят нещо, това, което ще става, да има връзка, да има телефони. А, не е GSM и телефони. Ако не е. Ало, ало, Обади си. Е. Да. <ertoncia> да, и това съществува в консервина. Тези радиорелени станции се използват от всяка вероятност от GSM операторите. Те са по същия начин е GSM връзка. Това са радиорелейни с прека. Трябва да има прека видимост за другата антена. Само че се използват различен вид вълни. Да. И затова антените са различни. Тези работят с микровълни, които са вредни, защото, както знаете, по-страшно от природните катаклизми от, и от това, което се случва с климата, са вълните на 5G мрежата, които излъчват на 64 ГГц, което съвпада с нашото ДНК. ни бъркат в ДНК-то. И затова умират и пчелите. В България вече над 60% пчелите ги няма. Никой ни дава стъп, Никой ни казва статистика. Да, така, което означава, че ще едем след някоя друга година само бразилски или китайски мед. А и китайците и те няма да едат мед. Обаче в Бразилия, защото е джунгла, е там няма се няма пети. Може да измислят изкуствен мед, Не, те са го измислили, както... както Изкуствено месло. Да. Ами това се коментирахме въде с съпругата ми, че а, за... Викам, като бяхме деца и ходихме в Кило на първия ред, да гледам 5-6 пъти Лудиофинес в Крълце или Кълке се напикавахме от на смях, като гледаме как машината направи пилешко бучи yeah, или рибата, yeah, yeah. а па сега хората вече трета фабрика в Холандия пускат израелците. Yeah. такива стекови, кифтета, пържоли yeah. от стволови клетки, от разни там биологични маси правят изкуствено месо, което по вкус... Ще не може да се различи. Да. И де, да, и вегетарианците могат да го дадат, защото е, не, е убито животно. <laughs> човечеството върви много накриво, Много накриво върви. Развива се все повече технологично, за сметка на духовния опадък, който цари насами на натам. И ако ни направим завой с остър на поне на 90 градуса, смятам, че експеримента човечеството ще приключи. Не е много хубаво оптимистично това, ама натам отиват нещата. И да си пожелаем тогава повече хора да се включат в този завой. Ами, верно, че една част от хората се събуждат. Говоря за България, за другите държави не знам как е, нямам наблюдение. Една част от хората се пробуждат и то хора на средна и зряла възраст започват да разбират какво става около нас. Започват да разбират, че са налъгали, че са ни вкарвали погрешни софтуери в нашите един... of, много, много са налъгали, да. Много са налъгали няма да забравя никога. Аз в фармята бях културен, посветен работник. Имах един началник, политически офицер, много свестен човек. И аз разбрам. Отговарях за културния дом. А, аз това съм и завършил. <laughs> а, и съм единствени от моите колеги, които ми го е срам да напиша къде е завършил, а... в кой военно учебно заведение, в кое град. А, аз говоря като войник. Конечно. Да. Да. И той ми каза, като стана тая перестройката вече, аз напуснах веднага в армията и той един ден се среща ми, той беше началник на гражданска отбрана, след и го назначиха. И сеща ми се и вика, Чубанов вика, срам ме е. Викам, що какво е срам? Срам ме е, като се помисля, въпреки, че знаехме какви глупости говорим на хората толкова години. Какви лъжи, на които и ние не ни вярвахме. И се, за едната заплата, викам, какво ще правиш? Можеш ли да се опълчиш с системата? тук май да не е политика. Те викат, а, един път интервюираха този де ще почина, дето беше на музея на, на археологическия този... Бождар. А, Бождар Димитров. Бождар Димитров. И една от журналистките искаше да му се присмее и каза, а, защо рядко уредяха редиците на вашата социалистическа партия? Къде отидаха 300 хиляди члена? Той каза, как къде? Ами от тях са създадени другите партии. Седи да, се, това е факт. Така, викат, няма за какво да се лъжим. Това е факт. Така. А, нека да се върнем малко назад. При 8 милиона население, от които и деца и възрастни, имаше 1 милиона членове на БКП. Та системата така беше направена, че ако ти не си член, да. стигаш до ротен командир нагоре не може. Да. Цехов майстор ще станеш, ама ще станеш като станеш член на партията. Или не дай се можеш да се издигнеш нагоре. Да, да, да. Иерархията в организацията беше а, така. Това беше политически рекет на самото. Политически рекет ми така, органи, така са тоталитарните държави са така. Не може да се разливаш. И доктрината. И все пак, айде пак, това е някое друго политическо предаване. Не. Ще дойде да си говорим Шо, за да, да, революциите. Знам, за да революциите, за да евреите. Само факти. Само ли се материал отвора документи. Отвора. документи. Да, знам. <laughs> а защо баба Ванга каза, че ще продаваме водата в Буркане? Еми, че ние вече я пием и я продаваме в Буркане. Да. И половината вода, която пием от тези с розов етикет, това не е вода. Това е източено от някоя река, от някой. Къв, Та, само че мина през, мина през двойна. Това Осмози, да осмо, Тя е умряла вода. Не знам се какви, да. Тя е напълно умряла вода. Убита работа. Да. Убита работа. Тя не е жива вода. Тя, не, тя организма не може да освои. Не си мислим. Истинска луна е планинската вода, дето като сложиш ОРП метра, и тя показва минус 300 миливолта. Или по най миризливата на, на, чешмата на красно на, на баните на ъгъла, дето като сложих това и ми се опъна косата, минус 470 миливолта. На е-мирзливата сярна вода и го пази седмици наред държи минус. Она се намерил, е която е на зеолитната в бели пласт, долу в дирето. Минус 110 и го държа 15 дена. Пада полечка, но го държи зеолитната. Отделно минава през зеолитен слой. И така, много е интересно. Водата започна да се губи водата почна да потъва по-надълбоко. При нас не са да били за такива катаклизми, както в другите държави, но аз съветвам да погледне за тигър в огромни реки, ги няма. Шпоред. Няма ги. И се намират разни археологически разкопки. Да, Там тази, да, да. излизат от дъното. Което означава, че става нещо, земята се връща, водата се връща обратно в земята. Нещо се готви, нещо ще има. Какво ще е? Ще видим още това лято. Дано да не е толкова сериозно, колкото предвещават, защото това, което виждат виждащите, не е хубаво. За да кажат, значи, вижте това е също като потопа, за да кажат, че е, и Баба Ванга, и Слава Сиврукова, която е много в наша време, ни казва, на високото, на високото се качите да живеете. На високото има предвид Пампорово. Чувам само това. Как? Откъде ще дойде? Всичките ледени шапки да се стопат, водата може да се качи с 1 метър и 70 сантиметра. Или айде, че им 2 метра. Но това е 2 метра, да му мислят холандци и у е там Санкт-Петербург и тия, Нью Йорк, където са на колове набити да. всички. Да. Ами ние тук, къде сме на 400 метра, що трябва да бягаме на Помпорво? Значи От някъде ще дойде още вода. От някъде ще се появи още много вода. За както топа. Да, се качи, да, са качи е, не до 3000 метра, но до 1900 метра, както е казвам, на, на високото, по-на не високото. Не че сме на София високо, не, не, по-на високо. Не, не. Е, това означава, че от някъде ще дойде вода. Това какво означава? Това означава една редукция, меко да го кажем, на населението на 90%. Изчезват. Без атомна война. Не тези, които си мислят, че ще оцелеят. Напротив, нищо не винните живещи по високите хълмове на Тибет, Кавказ, Хималайте, Андите, в Перу, Чили. Има много хора, които живеят постоянно на една много висока надморска височина. На 2-3 хиляди метра в Чили. Там си живеят хората. Кажи нещо обнадеждаващо за край. Ами... Моля те. Ето... Каза хубаво нещо за българите и за България. Да, между другото, както казах, вероятността в последният момент да са прихвърли земята, това също е в състояние и твореца също може да го направи самиче. Така да се прихвърли в друга паралелна реалност, където няма да се случи това нещо, е също много голямо. И това е основната надежда. Тъй като всичко е една холограма, една матрица и тази реалност, която ние възприемаме, е плотна на в, в нашия живот личен и в нашето такова обкръжение, тя е плод на нашите мисли. Да. И затова е изключително важно човек да го освои този херметичен принцип, защото това може да, живота му да бъде стане много весел и лесен и да бъде песен, както е писал поета, а не да бъде една непрекъсната борба за оцеляване. Но първо трябва да го повярваш и като почнеш да експериментираш и виждаш, че става и виждаш, че всичко е възможно. поискай го, визуализирай го, погледни го, виж го свършено и то става. Да. Идва от някъде нещо и то се случва. Да. Бълко, благодаря ти много за всичко, което сподели. Много интересни неща подхвана. От Кайната е отново пак да се видим.